Свери, това е чудесният дует Боби и Заки. Те сега ще разкажат за най-новата си песен, както и ще ни дадат повод да разсъждаваме и по някои житейско-философски теми. Ние сме много добри в това. Много сме добри. Много се радвам, че срещам момчетата от група Avenue, Боби и Заки, на сцената на София Summer Fest, където ще можем да ви чуем на 23 август. Ще представите албум Безвремие. Вълнувате ли се? Много ти благодаря за момчетата. Всяка среща с публиката на живо е повод за голямо вълнение, поне за нас. Не го прави много често, което прави изживяването още по-силно. Вчера си дал сметка, че до концерта на 23 август ще има точно година и половина от нашия последен концерт, който беше в един Софийски клуб на 21 февруари 2020 година. И точно на този концерт мисля, че ние направихме сета, който ще представим на 23-ти. И се получи възможно най-готения лайф, който сме правили в последните 2-3 години. И тогава спря всичко. И сега малко се вълнувам от това, че искам емоционално да подходим точно както бяхме тогава, ако не и с малко по-голяма емоция, тъй като години и половина е голяма липса. Как тълкувате самата дума Безвремие? Тя е достатъчно житиевата сама по себе си и дава много отворено пространство всеки да я тълкува за себе си както иска. И това прави и песента, и текста много ценен, защото всеки намира своето безвремие по различен начин. Аз мога да кажа моето усещане. Когато твърде много се фокусираме върху миналото, изпадаме в депресия. Когато твърде много се фокусираме върху бъдещето, изпадаме в някакъв вид еуфория. И лашкайки се между минало и бъдеще, някакси забравяме да живеем в момента, който ни се случва сега и тук. И точно това абсолютно осъзнаване на момента сега и тук те вкарва в едно усещане за безвремие. Няма минало, няма бъдеще, няма горе, няма долу. Има един момент сега, тук и той не стои никъде във времето. Затова е безвреме. Аз бих се мръднал от депресията и еуфорията. Бих казал, може би, носталгията и фантазията. От друга страна, обаче, човек изпитва моменти, в които не иска в този момент сега да спира. Не го интересува дали какво е минало преди и какво ще дойде. Просто иска да е този момент и това да продължи безкрайно. Учихме ли се да защитаваме и да браним повече правата си? Тук отвори дълга тема. И е сложен, и аз мисля, че е въпрос на повишаване на културата, повишаване на познаването, повишаване на признаването, на това колко много отнема и колко много струва създаването на един творчески продукт. И ако повече хора си дадат сметка какво стои зад една песен, какво стои зад един филм, какво стои зад един софтуер, какво стои зад една книга, може би ще си зададе повече въпроса редно ли е да я взема ей така. Ти си твърде малко според мен, за да си спомнеш едни сергийки по булевард Витоша или по някои други малки улички, които предлагаха буквално на чаршафи отдела долу понякога, едни дискове, CD-ари записани с много филми и музика и така нататък. И смятам, че минахме много дълго време и път, който води към правилната посока от тези времена до сега, като тези неща вече ги няма по улиците. Нещата се пренесоха в голяма степен в дигиталното пространство, но се научихме чрез дигиталните технологии по някакъв начин, дори без да го осъзнаваме понякога, да уважаваме труда на творците. Споменахме, така имало едно време, ти спомена сергийките, които са били по улиците. Има ли нещо, което ви липсва от тогава? Аз съм много ретрограден. За разлика от него, ние сме тук две... Диаметрално сме малко, да, така да. Аз съм фен на 70-те години. Изживял съм ги, но съм бил още малък, за да ги усетя. Ако има нещо, което така да ме хвърля в носталгия, е онази човечност на преди дигиталния, при дигиталния свят. Тогава се търсехме, тогава погледнахме телефонните номера, тогава ходихме на срещи, тогава се губехме, събирахме се. Когато се събирахме, не си гледахме в телефоните, а си говорихме, спорехме, хвърляхме някаква тема на масата. Докато в момента ти хвърляш тема на масата, всички отварят Чичо Гугъл и казват какво казва Чичо Гугъл по тая тема. Загуби се изконното човешко качество да разсъждаваме със собствените си глави. Не мога да кажа, че години да ми липсват от примерно 90-те в никакъв случай.
Замислих се за това поколението как възприемат времената си. В момента за младите е абсолютно нормално да си браузят на телефоните и да гледат нещо и после да обсъждат какво е станало в TikTok, например, или в някаква друга социална мрежа, или в Facebook. Миналото си е минало. Не трябва да се заравяме страшно него. Да, липсват определени неща и определени емоции, те не могат да се върнат. Много любопитно това последното, по което те разсъждаваха, защото аз тук съм напълно на страната на Заки. Да, и защото разсъждаваха. Аз изпитвам истинско удоволствие, когато седна с хора, с които имам, с които мога да говоря. За съжаление, все по-малко откривам хора, с които мога да говоря. И то не защото всеки е забит в телефона, а защото той просто вече не изразява собствена позиция, не мисли, не се колебае. Той чака да му дойде така всичко наготово. И само да кажа по повод на това безвремие. Пак, вярно е, че може да се тълкува по всякакъв начин. Аз как си го тълкувам? Звучи философски, но е много просто. Свързано е с смисъла на нашето съществуване. За мен безвремие, в безвремие е Дарко, не знам дали ти си съгласен с мен, защото за драматург ще говоря. Безвремие живеят героите на Чехов. Те са уморени, не им се живее, не им се прави нищо, животът им е скучен, мечтаят, но не правят нищо, за да постигнат мечтите. Колко хора днес има такива, пълно е с такива хора. Факт. Просто живота трябва да се случва, да не остане неслучващ се живот. Безвремие някакво. Аз пък като чуя безвремие, си представям по-скоро, че случва нещо толкова приятно, че ти не усещаш как минава време. Да, всеки може да го тълкува. Примерно да целунеш красива жена и така се минали 2-3 минути. Да, може и да спре, о, миг поспри. Да, всеки може да го тълкува по различен начин, факт. Аз, Жорка, предпочитам твоя начин, по-ми харесва. Е, по-хубав. Ама и ти ли си красива жена или ти? Да. Да, окей, каза да. По-хубав е, защото ще ни направи щастливи. Но, примерно, това, което той каза в началото на интервюто за емоционалния подход към ангажиментите, в които влизаме, както те каза преди Еди, коя си, нали, преди година и половина, влязахме в един концерт с много силна емоция, да. Искаме да опитаме да пресъздадем тази емоция. Не знам, като артист, нали, не казвам актьор, като артист имам така... малко съпротивление с това, защото аз смятам, че към всеки един, примерно, дори да играеш една и съща постановка, дори да изнесеш един и същи концерт, ти трябва да влезеш с различната енергия. Онази, която ти подсказва публиката, защото публиката е различна. Така, важното е обаче да има енергия. Но е важно да си емоционално да влезеш в тези неща. Това не мога да го разбера честно. Как може публиката ти подскаже това нещо, като ти... Самата публика е различна, тя съвсем по друг начин ти подсказва. Какво ти подсказва, как да играеш? Енергията, която излъчва отдолу и която идва отдолу е съвсем различна. Това, честно казвам, не мога да те разбера. Да, аз не го разбирам по този начин. И то е до усещане, то не е до разбиране. Ти подхождаш по един начин. Ти подхождаш да направиш един добър спектакъл. Ти подхождаш да направиш едно добро шоу, както е те на концерта. Оттам нататък публиката... Публиката и сцената публиката, малко ви предлагам, за да видим, подсказва ли ви някой в слушалките, че е време за реклама или нищо не ви подсказва. Да, защото на мен ми подсказват от доста време. На мене не, ама може заради това да ти изяде мозъка вече. Ти няма как да усетиш. Да, но наистина една реклама, специални срещи днес, много интересни теми в квиза ни. Бъдете с нас! Няма да забравяме, искам да живеем днес.